Да видите, приятели, аз съм прот. Нещо ще ви покажа нещо яко. Това е моят CS нож. И да, тук съм го пробвал. Тук си написах името, ако се види. Чуйте. Не, чакай, тук си написах другото име. Прот. Долу 2 да пече рази по-скоро. И е тук името Ерик. Сега ще ви покажа кое е в кутията. Но ми кажете едно нещо. Как е името на тъпия скин? Чакайте. Ето го. Не съм го поръчвал. По-рано си го купих. Нали е празник и си го видяхме такива. Имаше хъсменове, ама не ми се дава 50 лева. И ето го. Няма да ви покажа номера. От един към ръцете ми са на дупки. Това е самия нож. Не, но то прилича точно на своя оригинал. Не е толкова лъскав. Може и платинум да си купа. Ако му беше така името, т.е. част на ето, това беше другия нож, но избавих това, което ви показах. Ето. Избрах си синия, казах ми това, макар че това го исках. Нищо. Така. Не, чакай. Май не беше такова. Седно. Чао. Тези празници.